Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online. Ако се чудите откъде са взети тези кадри, то това е от стрима, така че всеки от вас, който иска да ме гледа на живо, линк ще сложа долу в описанието. Също така не забравяйте, че ако искате да гледате още, не забравяйте да срушите лайк бутона. А сега, приятно гледане! Еха! Що за състезание? Добре, нека го видим. Тук сега малко ще се блъскаме обаче май. Опа, турбо, турбо! Изправихте! Еха! Тотална манджа с грозде стана! Нищо да е! Ще оправим нещата, има време. Не съм толкова назад. Трета позиция. Пред мен е Росенчо и турбото. Има къде да сбъркат. Олеле, тук има и как да се засечем обаче. Добре, никой не успях да оцеля. Уоу! Какво беше това бе? Трубо съжалявам, брат. Или не беше ти? Кой беше това, бе? Трубото е първи, лад. Кой ударих аз? Лоло! Нямам идея. Този тунел беше прелетян почти целия. Там май се удариха нещо, ми се струва. Окей, трети съм си отново. Все едно не съм се удрил. Не. Ху, помислих си, че ще изпадна от картата. Опа. Тук можеше да стане такъв гаф. Ето сега съм втори. Кой изпадна? Росенчо? Уоу! Караме в канализацията. Състезанието си го бива и е доста скоростно. Не се налага да използваш спирачки почти. Единствено беше гаден онзи момент, който се ударих. Но така е, когато има контакт. Пък и вие искате повече с контакт. Пазим кеглите, нека си седят така, някой друг може да ги отнесе, ако желае. Ние тук сега май ще политаме. Не. Олеле. Добре, че няма никой зад мен, няма с кой да се ударя. Турбото сериозно си дръпна. Той най-обича да настъпва педала. Има... Ха! Свършихме с първата обиколка. Още толкова, момчета. Да се надяваме, че този път няма да има фейлове. Преди ето тук ме блъстаха в началото. Но сега всичко изглежда точно.
Апала. И ето тук беше онзи фатален момент, когато помислих, че с турбото се ударих. Не виждам. Пини сок, че свърши ми сока. За жалост. Много лагва. Кое ти лагва, бе, човек? Опала, загледах се в чата и можех да се блъсна. Оле-ле, преди не успях да изхвърча, обаче сега май ще успея. Не! Леле, задържах се. Що за чудо само. Уй, спотих се. Айде пак в канала и сме почти на края вече. Мисля, че тази обиколка я взех доста по-добре от предната. Не знам, тук не ми пише за колко съм я взел предната. Няма значение. Близо сме до финиша. Тук за една бройка се бях ударил в онази стена, защото колата ми не искаше да завие просто. Мончо е с цели 30 секунди зад мен. Ето го, нашият любим финиш. Мерси на турбото, само че този път той ще финишира преди мен. Ха-ха! Не искам подаръци. Мерси все пак, лов за турбото. Но искам той да си я завърши. Дано не е трол. Започваме. Ох, той ядъж. Ей! Да ти се не види оградата! Така. Готови ли сте за лупинг? Започваме го. Дано не се засечем само, дано не се засечем. Оле-ле, край! Оле-ле! Добре. Сега сме наляво. Ох, този буст изкара ми акъла. Кой е зад мен? Прото. То няма кой друг да е. Тук набираме скорост. Айде надолу. Ей, това не ми хареса. Това не ми хареса. Мали!
Бро! В оградата ли се закачи? Някакви две много тъпи обръщания. И сега съм на второ място. Ат! То свърши! До тук ще приключвам с днешният епизод на GTA. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!